Генерация срещу Samsung Galaxy Nexus. Пълни се подготви. Даже магнита лепеше мен. Окей, изпразни. Провери. Следващия. Викам, Ремингтон имаше на тънки преди едно време на Викам. Glock 19 срещу Samsung Galaxy Nexus. Пълни се подготви. Огън! Са полети нещо. Бройката. Браво! Изпразни. Провери. Привери празно. Glock 19 печели. Тук има Много хубаво попадение. красива. Много хубаво попадение. И това е направо за снимка. И тук вече имаме доста сериозно, може да видите отзад. Явно тази част е доста солидна. Предполагам, че екранът също изиграл роля, защото то е нещо, което създава сериозно съпротивление. Виждате, че има и пръски от частици от стъклото и доста по-широка дупка. Вземи фотоапарат. Е оттам. Тоест, по-сериозния смартфон явно оказва по-голямо Има повече стъкло. А тя батерията тук ли е била? Да. Тя минава през всъщност. Да, минува и през батерията. И капак. 518